Лебронко, ако искам да започна да инвестирам, някакви съвети да дадеш, може да препоръча някой да гледам да се науча по-лесно и бързо. Няма да е лесно и бързо да се научиш да инвестираш. Инвестирането не е най-трудното нещо на света, но не е и много лесно. Трябва да инвестираш някакво време, за да разучиш този скил. То се е добър, но той е на доста basic ниво обяснява нещата, само не влиза in depth в нищо горе-долу, ма той говори и за бизнес повече, не толкова за инвестиране. Но да, като цяло не знам дори канали много трябва да се честна. Аз имам ментор, който ме учи повечето неща и за сега всичко, което ме е казал работи, така че честно казано не мога да сет за някой. Ето знам тук Брайан Джънк, може да го чекнеш. Гледал съм само едно видео на него. Ама да, той не ти спря да качва това. Мала някакви хора тук с видеа, но обзет на най-просто ниво, ако не разбираш какво правиш, да ти обясня, ако не разбираш какво правиш, просто купуй биткоин, държ го дълго време, сторирай си го офлайн ако можеш, на Cold Wallet, тези термини ще ги разучи какво означават, давам ти информацията аз. И купувай S&P, стаквай там по 200 ля на месец, дълго време и може да се пенсионираш с тези S&P евентуално. Днес на едно момче. Къде с него планираме да правим един проект, който мога да го покажам на стрим даже. Не може, ще го. Just ETF Investment Calculator. Ако инвестираш само по 200 лева на месец, ако правиш някаква заплата, примерно 2500 на ден, инвестираш по 200 лева на месец за 40 години, примерно в S&P 500, да речем on average 10% възвръщаемост на година е по принцип. Това са ти 1 263 хиляди лева, нали ще говорим за лева, кое е 200 евро на месец, това ще е в евро. Има такива стратегии. Това е като пенсионен фонд, по-скоро можеш да направиш. Не е нещо, от което ще дърпаш пари. Биткоин също за мен е най-добрия съвет. Ако не разбираш какво правиш, просто купувай и дръж. Няма много какво да се обърка. Освен, да, винаги има общо какво да се обърка, винаги има риск всяка една инвестиция напълно нормално. Това е най-минимизирания риск общо. Без да просто таймваш пазара. Да, сега може да прави доста пари с инвестиране. Трябва да дай базово ниво да играш нещата. Просто пиши в Google, братле, и в това и виж. Пишеш в Google, пишеш в YouTube и се образуваш лека по лека, намираш информация и така обзето. Аз случай, нали така, имах и ментор, който много ми обясни нещата със сигурност, и аз много съм чел и учил, съм търсил само информация като цяло. Разучи какво са американските индекси, разучи коя компания горе-долу какво прави в тези индекси, поне там топ 3-4 компаниите, нали, да разбереш какво инвестираш все пак. Нали, топ повече компании някак не знаеш какво правят. Нали, Nvidia, Microsoft и Apple са трите най-големи в света, така че тези трите ми ще знаеш какво правят. Но да, горе-долу разучи в какво инвестираш, разбери, виж какво е PE ratio, има се доста неща, които трябва да чекнеш всъщност. В TradingView може да влезеш или в Yahoo Finance. Иначе ако не е просто влезеш в TradingView, примерно да речем отиваме на Apple, гледаме. То в момента всичко трейдва горе-долу на премиум, но не може да видиш просто. Отиваш на Technicals, тук образой се ги разбереш тези неща, какво означават. Moving Average, виж какво е. Виж какви са им профитите. Аз в принцип в Yahoo Finance гледам повече, но ето тук може да видиш доста неща. Тук може да видиш това PE ratio, може да видиш. Не знам къде е в това. 34,8, което за Apple е добре, защото е премиум компания, е добро решо. В принцип, на average, добрите profitable решо са около 24-5 в днешно време, преди са били по-малко. Тия неща може да влезеш да ги разбереш, да различиш какво става. Аз всъщност знам всичко какво означава тук, но 90% от нещата горе-долу ги знам. Виж какъв им е депта, дали си го плащат, дали им пада депа, дали имат free cash flow, е доста важно, защото ако имат висок деп и zero cash flow е доста зле. Тия неща трябва да ги гледаш. Да видиш какви са им earningsите, да видиш на всеки quarter какви earnings имат, всъщност след това са им annual или може да видиш quarterly. Да видиш тези неща, да пресниш една компания как перформа, тези неща трябва да ги разучиш. Трябва да разучиш всичко какво означава. Аз ползвам Yahoo Finance по-добре подредение от TradingView за тези неща. Ето тук може да видиш ревенюто. Както виждаш, с всяка година става доста по-голямо. А за quarter тук не знам дали има как да го разделим. Мисля, че има как и на quarter, но не знам в този сайт как. Тези неща трябва да разучиш, просто да видиш кое какво означава, но в тези най-големите компании няма много какво се бърка. Ако не разбираш много какво правиш, просто инвестирай в индекси. Аз повечето компании не ги знам в индексите, които съм инвестирал. Те са 500 компании, примерно S&P 500. Как да се да ги разучавам 500 компании? То теглото на индекса е в първите 10 компании, знам всяка една от тях какво прави и това ми е достатъчно. И знам, че са стари компании, знам, че са вече blue chip компании, така да се нарече. И да. Ти в Revolut инвестираш. Не ползвам Revolut за инвестиции, ползвам други брокери, но няма да казвам кои. Тъй като нито ме спонсорират, нито съм толкова запознат с тях, че да коментирам. Но знаете ли какво? Ще да ви ликна една голяма новина, guys. Huge news, actually, да ви ликна. Ще бъда спонсориран съвсем скоро от една от най-големите криптоборси в света на стрим, знаете ли? Само ви ликвам. Това е
водих преговори с тях от 2 месеца и онзи ден ми казаха да, най-накрая и всъщност ще ми бъдат спонсори, партньори. И ще правим разни крипто работи между игрите на стрим. Ето тук горе ще сложа телефона, затова ви го казах преди малко. Ще сложа горе телефона и ще трейдваме на стрим. Примерно ще правим някакви работи между игрите, ще е мега забавно между другото. Не толкова ще трейдвам по-скоро, ще трейдвам също време на време, но по-скоро ще инвестирам в крипто и ще ви покажам някакви работи, ще обяснявам, ще може да гледаме статистиките, графите и така. Няма да кажа кои са, не мога да кажа кои са, за съжаление, но е голяма сделка, guys. Huge move. Incoming. Cannot leak. I'm very sorry. You will get to know soon. Купили биткоин на 17 2022 тарикат. Не, купих на 14 2023 януари. На най-голямата дипница.